Здравейте, отряд. Повечето песни ги знам, обаче аз не съм запозната. Много благодарим за всичко. Обичате ли подаръци? Еми, това е за вас. Ето, те ни донесе. За празниците огромен склад, където доброволци пък и трябва да гледат да помогнат, защото това не се случва само по празници. Така че се надяваме, когато можем да помагаме, защото Господ се гледа. Искам да се усмихвате от празниците. Всички не искаме. За нас е огромно удоволствие да можем Наистина много сме хората в нужда и да направим нещо. това аз наистина даряват усмивки. Сърдечно благодаря за всичко така. Надяваме се да не е само по празниците, наистина. Да, това няма да е само Да е празниците. постоянно. Ще продължи. Ще продължим. Дарявате много усмивки на много хора. Аз следя в Фейсбук абсолютно всичко. Има страхотни отзиви. И е хубаво, че правите така, нали, не само на самотни майки, не само на болни дечица, хора, които нямат. Нали, двама души са, обаче пък нямат, не стигат парите. И наистина сте страхотни. Колкото се може повече доброволци наистина да има и да помагате на повече хора. Чао, чао. Чао, чао.